I'm a girl who can't go back to her country anymore. Аз съм момиче, което не може повече да се върне в родината си. Момиче, което имаше избор да води обикновен живот или да се бори за това, за което мечтае. И избрах втората възможност. Започнах да градя това, в което винаги съм вярвала и искала. Избрах по-трудния път и все още го вървя. I choose a hard way. Say a prayer for me. Така започва историята на Некзия. Едно иранско момиче, което си позволи да мечтае, но правилата в родината и не го позволиха. Момичето, което беше супермодел в страната си, а днес живее на улицата в Париж под номер пореден и статут – бежанец във Франция. Още като малка, мечтите ми винаги бяха свързани с неща, които са незаконни в моята родина. Исках да стана танцорка, но майка ми каза, не може, незаконно е. Модел? И това е незаконно. След това исках да бъда диджей, но пак не беше според правилата. Фиран Некзия започва успешна кариера като моден фотограф. Скоро след това обаче застава от другата страна на обектива, а там се запознава отблизо с скритото лице на Иран. Моята родина има две напълно различни лица. Едното, което всички виждат, и друго, скрито от погледите. Там няма клубове, но по домовете има толкова луди купони, за които, разбира се, правителството не бива да знае. В подземния моден свят в Иран Некзия разказва, че може да се види всичко, а модели често биват шантажирани, за да не бъдат издадени на полицията. Хората в Иран мислят, че дрехите могат да те направят по-добра или по-лоша жена. Не, не съм съгласна с това. Показвам го от тата си, хайде познайте какъв човек съм. Не можете, нали? Некзия дръзва да покаже повече от себе си, а в Иран наказанието е тежко. Затвор и 148 камшика. Това принуждава момичето да бяга. Губи всичко, но получава мечтаната възможност за работа в Париж. Бях модел на бельо, а това беше много над приетата граница в Иран. Беше ми наложен бой с камшик, 148 удара. Тялото ти става на кайма. Лудост. Сега в Париж имам някои много тежки дни. Милион пъти си мислех за самоубийство. Губех се, но в крайна сметка, когато френските власти ме разпитваха, им казах, нямам проблем с това да лежа в ирански затвор, но когато си помисля за къмшиците, това е ужасно плашещо. Романтичната френска столица не посреща Некзия с шампанско. Момичето бързо свършва спестените пари и се оказва на улицата. Сама. Първите часове на улицата бях неизмерно щастлива. Радвах се, че никой не ми предлага да си легна с него, за да имам удобства. Никой не ме усмиваше за това, че съм иранка. Никой не ми крещеше в лицето, ти си никоя, ти си нищо. Един от най-големите ми страхове в живота ми беше някога да остана на улицата. Но понякога, точно когато се страхуваш най-много, трябва да скочиш в бездната. И аз го направих. По-късно разбрах, че това не е шега. Търсех позитивното, но нямаше къде да спя и какво да ям. Френските власти ми казваха, изгубиш ли документа си за самоличност, трябва да напуснеш страната. Стисках чантата с документите си толкова силно. Историята на Некзия става бързо популярна чрез медиите във Франция. Лично вътрешният министър на страната Кристоф Кастанер се заема с случая. Молбата на иранката за политическо убежище е приета, но процедурата изисква време. Знаете ли, в момента мога да кажа, че не ме е страх да умра. Сама съм, аз и само аз. В този живот, в който си нямам никого и в който съм толкова далеч от баща си, ако аз умра, утре той дори няма да разбере. Обикновено хората избират лесния начин. Богатия чичко, с когото да преспят, за да си осигурят хубава работа. Или пък богатото гадже. Искам да изкарам прехраната си лично. Наистина. Просто не харесвам лесния начин. Не харесвам лесните хора, лесните неща. Ако сега имахте възможността да върнете времето назад,
Не искам да връщам времето назад. Аз съм това, което съм заради миналото си, но се гордея със себе си. Ако искаш торта, не трябва да се молиш на Господ за торта. Той няма да ти я изпрати на готово. Но ще ти изпрати яйца, захар, тавичка, всичко необходимо, за да я приготвиш сам. Но ти трябва да поемеш отговорността.